Днес по повод Деня на народните будители в 55-то средно училище бе открит юнашкия кът. Директорът на нашето училище, доктор Таня Панчева, поздрави всички гости и откри първия по рода си юнашки кът в България. Искам да ви кажа, че когато моите колеги споделиха идеята, че искат да направят юнашки кът, разбира се, аз ги подкрепих, защото първо нашето училище вече има толкова голяма традиция в юнашките игри и въобще в тяхното създаване. Ние сме първите в страната. Това задължително трябва да го отбележим. И те вече си имат своя история, натрупаха толкова много спомени, толкова много дейности, които се случиха през годините. Така че задължително трябваше да има един кът, в който всичките тези дейности да се виждат, защото до сега винаги са били на изложби, но сега вече ще има едно постоянно място, в което те ще бъдат допълвани всяка една ваша инициатива. Всичките прекрасни неща, които вие правите. И тук отново се връщаме на темата за паметта. Да помним от тези първи швейцарски учители, къде сме тръгнали и да видим къде сме сега. И както казват и моите колеги, и това, което аз виждам във вас, всъщност ентусиазма е същия. Начинът на работа е същия. Независимо, че ни делят толкова много години, повече от век. Всичко е същото. Значи всичко е до човешкото сърце и неговия непрестанен стремеж към идеали, които вие всъщност олицетворявате благодарение на вашите учители. Така че да ни честит новия кът, да го разширяваме. Пък да направя следващата пауза и да кажат, ето тук, преди 100 години първо бяха швейцарските учители, после бяха учителите на 55-то училище, а сега след 100 години сме ние. Така че да се пожелаем всички